купон по време на пандемия. Три частни партиите вдигнаха на крак с нощи пловдивската полиция. На присъстващите са наложени глоби, а сред наказаните е известен фолк певец. Всичко за нарушените мерки ще ви разкажем след малко. И още по света и у нас. Плановият прием в болниците започва от понеделник. Има много хора, които чакат и ще им се обадим да дойдат вече да ги плануваме за операция. Каква е готовността на лечебните заведения? Ето чувалите си седат там, а дано не идва повече. След поройните валежи от предишните дни, минусови температури сковаха страната. Каква е ситуацията в най-засегнатите от наводненията софийски села? Нов лидер на Християн-демократическия съюз в Германия ще стане ли Армин Лашет следващия германски канцлер? Вие сте с По света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В събота, 16 януари, аз съм Даниил Михайлов. Грубо погазване на мерките срещу COVID в Пловдив. Три нелегални партита в пловдивски заведения. Както ви показахме на живо още с нощи, над 50 души празнуваха рожден ден на собственика на популярен рибен ресторант в квартал Тракия. Друг купон е имало в заведение край река Марица и малко парти в открит преди месеци Денс клуб. Наложени са близо 100 глоби. Още ще ни каже Русица Колева. Здравейте от Пловдив. Сега в този голям ресторант е тихо и спокойно, но с нощи тук се вихреше многолюден рожден ден. Празникът се провеждаше не в централната зала, която има видимост от към булеварда, а в страничен салон. Гостите са влизали през скрит заден вход, пристигналите по сигнал полицаи съставиха актове на всички, проверки имаше и в още две пловдивски заведения. Вижте подробностите. В рибния ресторант полицаите бяха посрещнати с викове. Гостите на тайното събитие празнуваха рожден ден на собственика на заведението. За настроението се грижеше певецът Милко Калайджиев. След подаден сигнал за нерегламентирания купон, полиция и жандармерия блокираха всички изходи на обекта и заедно с служители на РЗИ влязоха вътре. Собственикът на заведението отказа коментар. Нищо няма да кажа. В заведението имало 55 души. Всички са санкционирани с глоби между 300 и 1000 лева, тъй като са нарушили противоепидемичните мерки и заповедта на здравния министър. Собственикът рожденик е с два акта. Защо се съгласихте да участвате в такова нерегламентирано парти? Вие не се ли притеснявате да бъдете сред 50 човека? Не, аз просто дойдох, аз бях озвучител, бях диджей, просто... Дойдох така да видя... Акт ли ви създадох? Не, не, това са документи за работа. Ще ме назначават, като отворят тук ресторанта, защото много хареса как озвучавам обстановката и ще им хареса да правя партията. 12 акта са съставени с нощи в още един ресторант край река Марица, където също е имало празненство, съобщи за БНТ, директорът на областната полиция. Според собственика обаче, в заведението са били само 11 служители, които са част от музикална програма. Излъчвали я в социалната мрежа с цел реклама. Не сме правили нищо, нито е работил заведението. Аз ако работя, едва ли ще афиширам и ще го излъчвам лайв. Бяхме санкционирани за неносене на маски, защото просто те нямаше за какво друго да ни напишат актове. 8 акта са били написани и при проверка в Денс клуб. Председателят на областния кризисен щаб Дани Каназирева предупреди, че институциите ще бъдат безкомпромисни. Изключително безотговорно поведение, демонстрация на това, че едва ли не определени хора са над закона и правилата. Категорично ще бъдем безкомпромисни всички държавни институции в санкциите. Има някои тарикати, които мислят, че лъжат държавата, а те лъжат себе си, защото се разболеят. Проверките ще продължат съвместно с Инспекцията по труда, Агенцията по храните и Пожарната.
Иначе от днес променят част от мерките в страната, които засягат болничните заведения и училищата. Обмисля се връщане на големите ученици в клас след 31 януари. При посещението си в Разлог, премиерът Бойко Борисов заяви, че държавата е предоставила над 1 милиард за социално-икономически мерки в подкрепа на бизнеса и по този начин са запазени 300 000 работни места. Заедно с образователния министър Красимир Вълчев той посети няколко училища в района, за които са отпуснати средства за модернизация. Министър-председателят Бойко Борисов отчете 2,4 милиарда лева са инвестирани в образованието за този мандат. Първо двойно увеличение на учителските заплати, заплавам и вашето. И изключително много в образователната инфраструктура. Саниране на училища, физкултурни салони, зали, компютърни зали. Премиерът разгледа закупените за обучението и практиката на учениците машини в Разлог и потвърди добрата новина и за големите ученици. 31-я, като така върви, ние добре управляваме пандемията и са такива резултатите, възнамеряваме по схема, която ще кажа в Разлог и големите да ги пуснем до учени. Видно е, че с тези мерки, с внимание, с дистанция, с спазване на указанията на РЗИ, България се движи в сравнително сравнение с другите хора невероятно либерален начин. Което направихте вие с мерките е, че живота не спя, тук в банско бизнесата има сезон. Глътка въздуха за хората, иначе беше много трудно. Министър-председателят посети основното училище в Добринище, което е получило финансиране за близо 300 000 лева за ремонт на двора, сградата и нова спортна площадка. И сега и училищата харчат по-малко за парно, за ток. Тирач харчиме по-малко енергия. Премиерът разгледа църквата в града, която е в процес на цялостен ремонт и реставрация, като изтъкна, че правителството е отделило средства за реновиране през последните 6 години на 2070 православни храмове. По време на пандемията хората през цялото време имат вяра, каза премиерът. Единствените, които не си затворихме църквите и манастирите, е България. Бойко Борисов се отби в училището в Брезница, където с над 600 000 лева са оборудвани кабинети по природни науки, изграден е нов физкултурен салон и нова спортна площадка. В Дъбница посрещнаха премиера с питка и му показаха новия корпус на училището за 200 000 лева. Борисов посочи училището там като пример за етническа толерантност, а за опонентите си каза. Ако дойдат тук, просто могат да минат по главната, няма кой да им каже добър ден. Моите опоненти не ги познават. В Хаджи Димово премиерът акцентира, че държавата подпомага всяко едно населено място. За София 65 милиона допълнително давахме за 23-10 години. Правителството ще помогне за изграждането на физкултурен салон в училището в Хаджи Димово. Болниците в страната са в подготовка да се върнат към нормалния си ритъм на работа след заповедта за възстановяване на плановия прием. Вече започна дезинфекция на отделенията, но тъй като разпространението на коронавируса продължава, а е и възможно да има трета вълна, в заповедта се определя и брой на леглата за всяко лечебно заведение, които се пазят за пациенти с COVID-19. Броят на пациентите с COVID значително намалява. В триажните пунктове на университетската болница Медика в Русе през тази седмица само 4 души са потърсили помощ. В отделението 24 от пациентите са с осложнение и са в COVID-реанимацията, а 13 са в отделението, което е за неосложнени пациенти. А разкритите легла само за неосложнени пациенти са били 101. През това време хората с проблеми, които могат да бъдат отложени, трябваше да изчакат. По-голяма част от тези легла ние вече ги преструктурирахме отново, направихме пълна дезинфекция на помещенията и на цялото оборудване. Имаме и много пациенти, които идват след ковидни осложнения. В другата университетска болница в Русе, Канев, също започна преструктуриране на отделенията и уверяват, че са взети всички предпазни мерки. Нашето отделение беше COVID. Мина необходимата дезинфекция за 48 часа и сега в момента работим вече като устно отделение. Има много хора, които чакат и ще им се обадим да дойдат вече да ги пълнуваме за операция. С 10-15% намалява и заетостта в COVID-отделенията в многопрофилната болница в Ямбол. Затова лекарите са доволни, че могат да се върнат към нормалната си дейност.
А директорът на болницата очаква да има добра координация с личните лекари и с специалистите от болничната и доболничната помощ, за да се ускори процесът и пациентите, които имат нужда да получат своевременно грижи. Всички отделения в болницата имат физическата готовност, имат материалната база. Всички колеги са здрави, слава Богу, с изключение на част от персонала на научно отделение, което обаче продължава своята дейност. Така че чакаме си болните. От болниците гарантират, че при трета вълна на коронавируса имат опита и готовността по най-бързия начин отново да сформират екипите. Само за 3 дни мостът между Хаджидимово и село Блатска беше възстановен. Той се срути при поройните дъждове през седмицата, след като беше подкопан от придошлите води на река Места. Тогава премиерът Борисов обеща, че съоръжението ще бъде готово до събота, а днес посети мястото, за да провери приключила ли е работата. Мостът беше отворен за движение днес на обяд. Той е важна пътна връзка към общинския център за хората от много села в района. Заради разрушаването му последните дни, за да стигна до Хаджидимово, хората изминаваха по около 30 км през обходен маршрут. А пък град Хаджидимово, знаете, банките са там, училища, гимназията е там, работници, лични лекари. В Хаджидимово е фирмата, малък шивашки сех, но искам да спомена, че хората от Блатска, от Абланица, част от тях работят в Хаджидимово, а има хора от Хаджидимово, които работят в Блатска и Абланица. Мостът е жизнено важен за населените места тук в района. Символичното откриване на ремонтирани участък от пътя и новоизградения мост направи премиерът Бойко Борисов. Поехме ангажимент към хората и мостът им е готов. Така че благодаря на строителите, на полицаите, на всички, които вложиха огромни усилия в много, много критична ситуация. Фирмата работеха денонощно. На прожектори, действително, виждате, че това стана в сряда, пое ангажимент премиера и в... Ето вижте, с нощи 12 беше приключила с асфалта. При посещението си в района премиерът провери работата по дигите на река Места, които бяха увредени след проливните дъждове. А домовете на семействата от Хаджидимово, наводнени вследствие на валежите и увредените диги, вече са почистени. Всички пострадали ще получат финансова помощ, казаха от общината в града. Оправдаха се предупрежденията за много студено време днес. Утре ще бъде още по-студено. Жълт код, виждате, е обявен в цялата страна. От Планинската спасителна служба предупреждават за опасност от лавини и измръзване в планините. В понеделник температурите ще се понижат още. След наводненията днес започна и разчистването на плаващото сметище в река Искър, а ситуацията в най-засегнатите от наводненията софийски села постепенно се нормализира. Подробностите от Гергана Гайдарова. Ето чувалите си седат там, дано не идва повече. Къщата на Цветанка Стойкова е точно до река Блато, която при проливните валежи от последните дни излезе от коритото си. След 3 дни борба с прииждащите води, Цветанка и семейството й успяват да отводнят двора си. Еми ето, заведено е и тези дръвчета, дали ще оцелеят или няма да оцелеят. А щети сега в крайна сметка имате ли сериозни? Е, щети, това е дето бараките се. Там има, в тази барака има дърва. Малко такова е. Е, добре, че не влезе нататък, по-нагоре водата. И това, че не влезе вътре в къщата. Над 150 къщи бяха наводнени в село Петърч в предните дни. За щастие, ситуацията тук вече се нормализира, а комисия от общината е започнала да обикаля по къщите, за да описва щетите. Прогнозите за ниски температури обаче са и за следващите дни. През утрешния и в понеделник, през тези дни, температурите още ще се понижат. Минималните на места ще достигат и до минус 14 градуса, а дневните почти в цялата страна ще останат отрицателни. За утрешния ден вече и в планините, планинарите нека да са подготвени. Има условия, при които могат да се получат измръзвания. След чувствителното застудяване в следващите дни се очаква температурите до края на месеца да се повишат. 5 селища в община Своге все още са без ток след наводненията. Каква е готовността на електроенергийната система да посрещне завишено потребление заради очакваното рязко падане на температурите в следващите дни? Разполага ли страната ни с достатъчни производствени мощности, които да обезпечат екстремно потребление? Ще ни каже Николай Минков.
Основният дел от произвежданата електроенергия у нас се пада на АЕЦ Козлодуй 38%. 28% произвеждат въглишните централи в Маришкия басейн, двата американски ТЕЦа и държавната ТЕЦ Марица Исток 2. 10% от тока у нас се произвеждат от ВЕЦ-овете, които заради обилните валежи през последните дни могат да работят в интензивен режим. От трите енергодружества ЧЕС, ЕВН и Енергопро увериха, че аварийните им екипи са в готовност и при нужда могат да отстраняват аварии по мрежите. Вижте подробности. В момента товарът в електроенергийната система е в рамките на нормалното потребление за сезона от 5100 мегавата. Министърът на енергетиката увери, че електроцентралите работят според утвърдените им графици, няма аварии по мрежите и подстанциите. Електроенергийната система на България е в абсолютна готовност да посрещне високото потребление. Да. Всички производствени мощности в електроенергийната система на страната са в изправност, работят в нормален режим на работа. Трите енергодружества, които се грижат за мрежите, са в готовност да реагират при внезапни аварии, възникнали поради ниските температури. От ЕВН, отговарящи за снабдяването на планинските труднодостъпни райони в Южна България, имат готовност и за свикване на кризисен щаб при нужда. Дружеството разполага с над 70 броя аварийни екипи, които са в готовност да реагират при всяка необходимост, като в допълнение могат да мобилизират и да бъдат мобилизирани допълнителен брой групи. Бяха доставени над 50 броя високопроходими автомобили, тежка механизация, специални верижни машини тип АТВ и тип УТВ, чрез които нашите аварийни екипи могат да достигат наистина до най-трудно отдалечените места, за да реагират по-бързо при отстраняването на аварии. Налице са включително и мобилни агрегати, там където би имало такава необходимост. Министърът на енергетиката увери, че при нужда могат да бъдат включени и резервни производствени мощности. Ако настъпят аварии с някои от мощностите, разбира се, министъра на енергетиката има право да наложи допълнително задължение към обществото на някои от централите, така че тя да може да осигури необходимото количество електрическа енергия. При свръхпотребление и невъзможност електроцентралите да произвеждат нужното количество ток, България има сключени договори за доставка на електричество от съседните държави, увериха от ЕСО. Протест срещу дискриминацията към изкуството. Във Варна и в София недоволните отново повториха исканията си за отваряне на танцовите школи. На среща с министрите на културата и на здравеопазването протестиращите получиха уверения за нов регламент за тяхната работа още в края на месеца. Акция с чадъри и символично освобождаване на изкуството сложиха начало на варненския протест. Залата вече за втори път през годината е затварят, а това е нашето хоби. Танцувам от 10 години с тези хора и последната една година се чувствам изключително дискриминирани за това, че не можем да танцуваме. Ако този протест не постигне резултати, имаме готовност масово да започнем неподчинение, т.е. да започнем да отваряме залите без официално разрешение. В София протестиращите подредиха народни носии и балетни пачки пред Здравното министерство. Аз съм кукла, не мога да говоря. Това са моите деца. Те свирят, танцуват и пеят. Те не могат да го правят, защото са свързани ръце и крака. Хората, които се занимават с изкуство, са възпрепятствани и се противопоставят спорта и изкуството, което е крайно недопустимо, защото не може да има разлика между това да има провеждане на групови спортове, а пък да няма възможност хората да влезнат в залите и да танцуват. Министрите на здравеопазването и културата се срещнаха с представители на протестиращите. Резултатът на този етап нова заповед няма, но промяна предстои. На този етап няма да има нова заповед, но в следващата заповед категорично ще бъдат предвидени нашите занятия, да бъдат освободени от забрана. Разхлабване на мерките ще има със сигурност от февруари, 1 февруари, в момент в който се докаже, че намалява тази заболеваемост. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов е подчертал, че в момента приоритет са здравето и животът на хората, но обеща да има разхлабване на мерките при спад на заболелите. Басейните стават все по-предпочитан вариант за спорт, докато фитнес-залите остават затворени. Пандемията привлече към водните спортове всички, които не могат да спортуват другаде. Примерът от Бургас, където работят три закрити плувни басейна.
Никол Чулакова обича да спортува. Преди години се е занимавала усилено с плуване, ходила и на състезания. Решава обаче да прекъсне. Прецених, че е време малко да си дам почивка от плуването и се преместих към фитнес залите. Но сега, след като затвориха, а и с тези обстоятелства, прецених, че плуването е един много добър, много алтернативен вариант, с който мога да си поддържам тялото и да се предпазя от болестта, защото спорта е здраве. Не само Никол решава да се върне към плуването. След отварянето на басейните в Бургас, освен картотекираните спортни клубове, много граждани решили да започнат да посещават общинските басейни. Да, наистина, като че ли, може би по препоръка на лекарите, голяма част от хората, които са минали вече през самия COVID, им препоръчват да започнат първо с плуване, понеже това е доста стадящо за самите мускули. И може би по този повод имаме новозаписали се граждани, които желаят да започнат да плуват с или без треньори. Че плуването, освен за спорт, помага и за здравето, забелязала и Никол, която вече 4 пъти в седмицата ходи да плува. Сега почнах да забелязвам, че не развива толкова драстично мускулите, т.е. не трупаш чак толкова голяма мускулна маса, но много се стимулират. Също дишането най-вече. В басейните в Бургас се взимат и сериозни противоепидемични мерки. Има различни коридори за влизащи и излизащи. На всеки 2 часа се прави по 15-минутна дезинфекция. По света Фейсбук и Инстаграм отблокираха профилите на американския президент Доналд Тръмп. По-рано беше съобщено, че те ще останат блокирани до края на мандата му. Навсякъде в Съединените щати се готвят за церемонията по встъпване в длъжност на новоизбрания президент Джо Байден на 20 януари. БНТ ще ви я покаже на живо с удължено издание на Още от деня с водещ Надя Обретенова. Във Вашингтон усилено се готвят за церемонията след 4 дни. Подготовката включва затваряне на метростанции, ограждение и затваряне на парка пред Капитолия, като част от усилията за безопасност. Ще бъде чудесно. Церемонията ще бъде хубава, но е тъжно как ще протече за нас. Обикновено е отворено за всички. Тази година няма да е така заради безредиците миналата седмица. В щатските столици също се вземат засилени мерки за сигурност след сигнали до ФБР за евентуални протести там. Навсякъде се поставят метални ограждения, покриват се прозорци, блокират се улици, монтират се камери. На места е мобилизирана Националната гвардия. Според вестник Вашингтон Пост, 3 дни преди безредиците, охраната на Капитолия е знаела, че ще стане цел на протестиращите във Вашингтон. Това сочи вътрешен доклад с данни на разузнаването. Авторите му предупреждават за вариант, мишена на насилие от страна на демонстрантите, да стане самият Конгрес, както и за въоръжени екстремисти сред протестиращите. Джо Байден вече заяви, че не се страхува да положи клетва на открито. Той се фокусира и върху засилването на темповете на имунизация. Целта е през първите му стотни в Белия дом да се вакцинират 100 милиона души. Нашият план е толкова ясен, колкото и смел. Да вакцинираме безплатно повече хора, да създадем повече места за имунизация, да мобилизираме повече медицински екипи и да увеличим доставките. Междувременно министърът на здравеопазването подаде оставка. Алекс Ейзър става третият министър от правителството на Тръмп, който се оттегля заради щурма на Капитолия. Германският християн-демократически съюз си избра нов председател. Той ще поведе консерваторите на изборите през септември. Това е 59-годишният Армин Лашет, премиер на провинция Северен Рейн-Вестфалия, привърженик на политиката на канцлера Ангела Меркел. Той надделя над Фридрих Мерц, представител на по-консервативното крило на партията. Изборът е важен, защото се смята, че който заеме лидерското място в ХДС има шанси за канцлерския пост. Миналата година Ангела Меркел обяви, че планира да се оттегли от политиката след края на настоящия си четвърти мандат. Руският посланик Анатолий Макаров с визита в Пловдив в края на мандата си. Припомням ви, президентът Владимир Путин назначи на позицията Елеонора Митрофанова, бивш постоянен представител на Русия в ЮНЕСКО. Шпионските скандали и отзоваването на дипломати няма да попречат на отношенията между България и Русия, заяви Макаров. Според него трябва да гледаме с оптимизъм в бъдещето, защото двата народа имат обща история, която уважават, пазят и помнят. Макаров присъства на 143-та годишнина от освобождението на Пловдив, която беше отбелязана с церемония пред паметника на руския воин капитан Александър Бурагов.
Ние продължаваме да живеем заедно, и България, и Русия. Какви шпионски скандали? Те идват и си отиват, но отношенията Русия-България си остават винаги. Аз така разбирам положението. С огромно удоволствие си спомням тези 4 години, които прекарах в България. Ще кажа, ще повторя. Така комфортно, както аз работих в България, в предишни командировки не съм работил. За парламентарните избори председателят на Народното събрание Цвета Караянчева заяви, че обявената от президента дата 4 април е била абсолютно неаргументирана, но въпреки това управляващите ще се съобразят. По думите има предписание от европейските институции да не се извършват промени в изборния кодекс няколко месеца преди изборите, като това подкопава доверието в изборния процес. Но това показва абсолютната некомпетентност и на президента, и на неговия екип. И всъщност дебатите, темите, които се повдигнаха на тези консултации, са теми, които са дебатирани в пространството години назад. Всъщност, абсолютно без всякакви аргументи, беше обявена тази дата. Каква аргументация може да даде президента, че иска висока избирателна активност, при положение, че изолира католическата и арменската общност, че изолира децата, които ще бъдат с родителите си в ваканция, кое ще ги накара да се върнат в своята избирателна секция, за да гласуват? Това, което се внушава от президента, че едни резултати, които все още не знаем какви са манипулирани, и едни избори, които все още не са проведени, са манипулирани. Това е тежък удар върху демокрацията. Нов протест в пловдивското село Брестовица. Заради лошото качество на водата, месеци наред от чешмите там тече кална течност с завишени стойности на манган. От ВиК Пловдив днес успокоиха протестиращите, че са осигурени средства за решаването на проблема. До края на месеца Междуведомствена комисия трябва да обяви каква е причината за проблемите с водата в Брестовица и какви мерки трябва да бъдат взети. Най-вероятната причина е заблатяване на водното огледало. Заради това и пречистващият филтър и новата инсталация, която отделя частиците на мангана, не са достатъчни. 1600 единици манган при максимално допустими 50. Да коментираме ли? Това плащаме като питейна вода. С това не само трябва да си изготвим яденето, с това трябва и да се изперем, с това трябва и да се измием. Прането, вадим се го от пералните черно. Хвърляме дрехи. Отиваме, купуваме дрехи, а в същото време пак плащаме. Междувременно над 1400 души са се включили в подписка с искането водата да не се плаща като питейна. За жителите на Брестовица е осигурена една водоноска, а от чешмите им тече ето това. Тъй като знаем, че няма да се изчисти водата от днес до утре, поне да не я плащаме като питейна. У нас вече, че уредите ни са развалени, това си е отделен въпрос. По време на протеста хората получиха уверението, че има готовност за подмяна на водопреносната мрежа и дори за изграждането на нови водоизточници. Правителството в лицето на Министерството на регионалното развитие и благоустройството е гарантирало, че ще има, със сигурност ще има средства. Когато бъде готов, докладът на комисията ще бъде предаден и на прокуратурата, обяви областният управител Дани Каназирева. Трябва ли да спестяваме, макар да се очертава трудна година? Специалистите съветват да го правим, тъй като грижата за финансовата стабилност е не по-малко важна от тази за здравето ни. Какви семейни инвестиции можем да правим в година на криза? Зоя Велинова потърси мнението на експерти. Според специалистите, трябва да се спестява дори и по-малко, независимо от годината и доходите. Сега инвестираме предимно в имоти или влагаме парите си в банката. Депозитите на българите надхвърлят 50 милиарда лева. Лихвите обаче продължават да са ниски, а според прогнозите скоро няма да скочат. Не се очаква поскъпване и на имотите, и купуването им с цел инвестиция за сега не е изгодно. Алтернативен начин на спестяване и управление на парите е отварянето на лична инвестиционна сметка. В Западна Европа или Съединените щати, в хората в общата са различни пазари. Основният инструмент за спестяване е инвестиционната сметка, личната инвестиционна сметка. Това е собствен пенсионен фонд, ако щете на всеки един човек или семейството, където се отделят спестяванията и те се управляват дългосрочно от професионални инвестиционни менеджери. Там говорим за натрупване на доходност порядъка на 3 до 5% годишно в дългосрочен план. Пандемията и по-ниските доходи са провокирали Нели Македонска да планира финансите си за по-дълго време. От 2 години работи с фирми, които предлагат инвестиционни сметки или финансови инструменти на глобалните пазари. В началото започнала с малки суми.
след което увеличих инвестицията и я разпределих в няколко възможни финансови инструмента, така че да имам различни възможности за доходност и да се чувствам по-спокойна с оглед управлението на моите финанси. Нели влага парите си в няколко инвестиционни сметки, за да разпредели риска. Ако едното вложение пострада, другото компенсира загубите. Модерният човек трябва да инвестира глобално. Тоест голяма част от парите му трябва да се извън собствената му територия. Българите, за да се предпазват от цикличност в собствената си държава, защото България, както знаете, има доста често турбуленции. На всеки 200 на години рестартираме по някаква причина, което значи голяма загуба на стойност за по-голямата част от населението. Техните спестявания са защитени извън български политически и икономически риск. Преди да изберете каквато и да е възможност за инвестиции във време на криза, най-важно е да сте спокойни и да обмислите решението си без емоции. Историческо събитие за католическата църква в България се очаква утре. За първи път папа Франциск назначава помощен епископ с постоянно седалище в София. Както и епископско ръкоположение в столицата след дълги десетилетия. От пресекретарията на президента Румен Радев официално съобщиха, че на събитието ще присъства и държавният глава. За финал телевизия и утре БНТ 2 ще продължи да радва киноманите с БГ Киномаратон. Ще може да гледате любими детски филми, комедии, сериали и топ 10 на българското игрално кино. Неделният ден ще бъде истинско предизвикателство за любителите на родното кино от всички възрасти. А след секунди в предаването Европейци ще видим историята на един малтийски остров, където вече 5 поколения добиват морска сол. Милена Кирова и операторът Станислав Ангелов ще ни разкажат подробности. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава съботна вечер! Довиждане!